Намасте, здравейте! Аз съм Алекс и съм йога преподавател и основател на Амала Йога. Представям се на тези от вас, които са за пръв път на канала. В днешното видео ще си говорим за това как да се защитим от негативни влияния, от негативната енергия, когато излизаме навън. Останете до края на видеото, за да разберете точно какво е добре да направите преди да излизате навън. Така, подготвих за вас три варианта на енергийна защита, които може да направите малко преди да излезете от вкъщи. Ритуал номер едно е като визуализирате, че се намирате в яйце. Просто затваряте очи за кратко, визуализирате, че вие сте вътре в самото яйце и всякакви опити за намеса на вашето енергийно поле са на празни. И може да си повторите следното утвърждение: аз съм защитен и никой и нищо не е в състояние да ми навреди. Това е първия вариант, значи представяме си, че сме в яйце. Втория вариант е да си представим, че сме в балон или някакъв сапунен мехур, просто в нещо подобно. Като визуализирате този балон, вие седите в него, вие сте вътре в него и го изпълвате с синя, златна или сребърна енергия, сребърна светлина. И може да използвате абсолютно същото утвърждение, като варианта с първия вариант с яйцето, да си повторите същото утвърждение. И третия вариант, който подбрах за вас е, това е визуализация на стълб от светлина. Просто си визуализирате един стълб от светлина около вас и той автоматично ви поставя в блясъка на божествената енергия, на божествеността в момента. Вашата воля е да бъдете автоматично защитени, докато визуализирате този стълб, от вибрацията, нали, която носи той. След това дори може на този въпросен светлинен стълб от светлина, може да го насочите към някой от обект, за да го хармонизирате. И просто си помислете, така кажете си следното: да бъда в стълба на мира. Така, изберете си един от трите варианта. Смятам, че са така доста интересни, много лесни. Просто трябва да си създадете този навик, да изграждате тази енергия от себе си за защита от негативната енергия, която идва отвън, защото нашата енергия, знаете, е много ценна, много често някои хора са недоброжелателни към нас. Това, което по принцип ние смятаме, че ще направим, не всеки е като нас и не всеки има същото намерение, ако нашето намерение е добро, така че е хубаво да се защитаваме. И така, в момента се сещам, между другото, че когато лекувах при своя психолог Краси Георгиев паническото си разстройство, и тъй като аз бях с някаква ужасна, в много тежка форма агорафобия, той ме съветваше да си изграждам, когато ходя навън, когато пътувам в градския транспорт сама, да си правя такова яйце. Сега се сещам, просто в момента ми дойде този спомен, ми изплува то от 2013-2014, така че някои от вас може да се възползват и от това знание, от този опит.
пробвайте го, докато пътувате и ви е страх и ви обзема пристъп на паника, просто си го направете това защитно яйце и си кажете: аз съм в безопасност. И така, това беше видеото за днес от мен. Надявам се да е било полезно. Между другото, ще съм благодарна, ако се абонирате за YouTube канала, ако споделите видеото, защото така според мен то би било полезно на много хора. И така, радвам се, че сме заедно. Желая ви един прекрасен ден, изпълнен с много положителни емоции. Бъдете здрави и благодаря. Намасте!